И така свободна зона продължава. Каквото си говорим с Митко Лучев, това се случва в парламента, с тази обаче много съществена изненада, че поименната проверка не беше поискана от представители на БСП, от Даниил Кирилов, който е депутат от ГЕРБ и председател на правната комисия. Нормални парламентарни похвати и ще се протаква доста гласуването. Гледали сме го това нещо. Въпросът е да се погледне по-глобално на цялата ситуация. Сега, оставка ще има, това е ясно, ще бъде гласувана, Марияна Николова ще бъде избрана за вицепремиер. Какво да следва? Не избържваме, но да речем стане така. До голяма доза сигурност така ще случат нещата. Какво следва от тук на сетне? Това е големия въпрос. Волен Сидеров държи един голям кос в ръката си за пореден път. Този кос, ние преди малко го коментирахме, това е факта, че Валери Симеон ще се върне като депутат, което ще коства едно място на депутатите от Атака. Балансът се нарушава, НФСБ ще има повече депутати от Атака. До момента бяха по-равно, по 8 човека. Да. Сега ще станат 9 на 7. Този кос може да бъде използван на предстоящите европейски избори, като... А, един вид ние имаме по-малко депутати, за сметка на което да бъде водач на лист. Разбира се, това е съвсем така, хипотетично е твърде възможно да се случи, защото това е една от големите цели на Волен Сидеров, Атака да има свой представител в следващия Европейски парламент, което, разбира се, среща неодобрението на останалите партньори в малката коалиция, предвид факта, че те имат едно силно име в лицето на Ангел Джамбаски, който съвсем успешно, така можем да кажем, че се наложи като един от добрите български евродепутати. Имаше активен, сериозна активност. Дали имаше... успешен, това е субективно. Да, това разбира се субективно, но той при всички положения беше активен и отиде там, за да свърши това, което в крайна сметка свърши. Между другото, понеже основната линия, по която се движим, е темата за бюджета, който се приема в условия на криза и на протести, аз бих изказал едно съображение, свързано със следното. Атака като партия и конкретно Волен Сидеров като нейн лидер, още от самото си създаване, когато бяха разработили своите 20 принципа, нещо като стратегическа програмна рамка за функциониране на Атака, разгърнаха едно много сериозно социално направление в тези принципи. И свързано с пенсии, и свързано с заплати. От тази гледна точка, не е ли много по-логично, вместо амбиции да оглавява европейска листа, лидерът на Атака да стои в българския парламент като своеобразен гарант за изпълнение на този социален бюджет на България за до година, който в най-малка степен е със сигурност функция и на идеи на партия Атака? Партия Атака има амбиции, които надхвърлят рамките на нашата държава по линия на добрата и комуникация с Русия, един небезизвестен факт. Тази добра комуникация с Русия, разбира се, намира по някакъв начин почва и у нас, предвид политики, които се опитват да наложат в последните години, но не успява да намери почва на европейско ниво. Именно това, вероятно, е пътечката, по която иска да тръгне Волен Сидеров като лидер на партията, той да поведе Атака към един нов бряг, на който да стъпи. С цел европейска активност, която вероятно би била под някаква форма в полза и на един добър партньор в лицето на Русия. Тоест в основата на всичко това, което е видимата амбиция на Волен Сидеров, в не особено скрит вид допускаме, че стои идея да се подпомогне проруско говорене в Европейския парламент. Такива сигнали получаваме не само от партия Атака, от други подобни партии, които наблюдаваме на общо европейско ниво в няколко държави. Очевидно Русия активира своите сили, защото имаше един период, в който така беше леко стопирала своята активност и на Балканите, и изобщо в Европа. Русия очевидно се опитва да стъпи активно на европейския континент. Абсолютно. Политически, което, разбира се, съвсем логично минава през участие в този орган, който
кове политиките на Европа, а именно Европейския парламент. Така че една подобна стъпка би била съвсем логична и е съвсем, съвсем естествено Волен Сидеров като лидер на партия, която е близка до Москва, да се опитва да отиде в тази посока. Имам едно усещане, че не е имало кворум при поименната проверка. Не знам дали би ни станало ясно какво се случва, но може би да се включим за момента, ако изобщо някой говори. Аз се опитвам междувременно да проверя какво става. Много логично е вашето разсъждение, защото точно това е нещото, което прозира и според моя анализ в амбицията. Не е много нормално лидер на партия, който е в много силна оперативна позиция като председател на парламентарна група в парламента, където се води оперативната политика на страната, да има амбиция да става евродепутат. Освен ако няма някакви необичайни цели. Да, по всичко личи, че сме свидетели на... Може и да продължава поименното... Да, може би... Проверката, която беше поискана. Може би и това се случва, да. Ами, както казахте и вие, много мъчително ще бъде с така тежки тактически прекъсвания, символични политически изблъсъци. Големия проблем всъщност на ситуацията е, че чисто икономически нашата държава седи добре. Сега, естествено, има прекалено много неща, които би следвало да бъдат в една друга посока и би следвало да се случват по доста по-адекватен начин. Тоест противоречието между това, че икономически стои добре и е заложник на политическа неразбория в този смисъл. Това е проблем. Той е заложник до голяма степен на правителството и изобщо и парламента са заложници на най-добрата комуникационна стратегия, която имат управляващите. Най-големият проблем всъщност на това правителство е, че то не успява да изкомуникира своите постижения, своите резултати по адекватен начин. Не успява. Просто на 1 ноември голяма част от държавната администрация, ако не се лъжа, 20 на агенции не попадат в тази бройка, но голяма част от държавната администрация вече работи електронно. Една тема, която абсолютно никой мина и замина между всичките протести, които се случват в последните. А това е една голяма новина. Това е абсолютно променя, така да се каже, правилата на играта в държавната администрация и е една стъпка ни доближава до това всъщност, което голяма част от хората искат да видят. Доста по-ефективна администрация, доста по-малка администрация като бройка и доста по-добре функционираща. Случи се нещо на 1 ноември, което променя тази насока, никой не чу за това нещо. Това е проблем комуникационен. Подобни такива примери има и други в месеците, но това е проблем на пиар стратегията. Аз мисля, че вече е време това говорене, което по-скоро прилича на своеобразен политически ефемизъм или смокиново езиково листо, лоша комуникационна стратегия, както се казва на разговорен телевизионен жаргон, разбира ли Леля Пена от село Горно Уйно какво означава комуникационна стратегия, камо ли сгрешена? Значи, трябва да се наричат нещата с точни и колкото и да са болезнени, брутални имена. Не могат да говорят. Така е. Могат да говорят. И освен, че не могат и не искат. Хем, а казваш уш, мислейки си, че си казал хем. И оттам се надига една вълна от протести. Не могат и не искат. Това е проблем. Ние и с теб сме си комуникирали. Има от управляващите, има няколко човека, които се появяват по медиите. Един. Останалите... И парченца от останалите, други. Останалите мълчат. Това е проблем. При всички положения е проблем. Ама те ти не трябва го да бъдеш, ти трябва да бъдеш накрая... отпред. Ти трябва да поемеш... Когато има проблемна ситуация, ти трябва да изкомуникираш. Ти трябва да поемеш този ангажимент, включително към тези хора, които сте избрали, да приемаш темата при теб, ти да я развиеш и в крайна сметка ти да я доведеш до нейния завършек. Нещо, което това те избягват да направят. Това контролираш ситуацията абсолютно. Чрез политически език. Абсолютно. Те оставят на опозицията и всъщност
Големия късмет в ситуацията е, че опозицията е безкрайно слаба и безкрайно няма какво да предложи, което всъщност се оказва и така позитивното за управляващите в текущия момент. Няма го и правителството, нито един министър не виждаме. Сега влизат, да, регистрирани, гласува се. Успяха ли всички народни представители да гласуват? Добре, ще изчакам. Изчаквам ви, колеги. Има ли народни представители, които още не са гласували? Моля, прекратете гласуването и обявете резултата. Благодаря. Гласували 176 народни представители, гласували за 67, против 65, въздържат се 44. Предложението не се приема. Колеги, както вече казах, аз действително не забелязах или забелязах по-скоро в последния момент, когато вече прекратява гласуване, вдигнатата ръка на госпожа Корнелия Нинова. Господин Цветанов. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, няколко пъти вие, господин председател, се обърнахте, има ли желаещи за изказвания. Нямаше нито един, който да вдигне ръка. След като закрихте дебата, тогава беше вдигната ръката и тогава стана тази процедура. Моля ви, бъдете принципен, защото и от нашата парламентарна група можеше да кажат някой, че иска да се изказва. Колеги, правя справка в момента. Аз действително бях закрил дебатите. Не. Това беше процедурно предложение. Госпожо Нинова, ако е процедура, имате думата. Аз действително бях закрил дебатите. Процедура можете да говорите. Господин председател, процедурата ми е по начина на водене. Наистина, стойте с тежестта си на председател на мястото, което вземате. Не може, само преди 3 минутки казахте, че сте видял госпожа Нинова малко късно, малко рано, ще й дадете думата. Става един народен представител, накарва ви се тука публично пред всички ме и вие почвате да се гънете. Бъдете председател на Българското народно събрание. Парламентарната група на БСП има време по правилник 26 минути, което не е изразходено. Дигаха трима човека ръце. Не дейте да се поддавате. Не зависи стола от господин Цветанов. Разбрах ви. Така че дайте думата на всички депутати, които искат да се изкажат и не дейте да нарушавате правилника. И понеже съм взел думата по начина на водене, колеги, само ще ви кажа, че преди един месец, когато сменяхме тримата министри, по ваше предложение гласувахме разделно текстовете. И обяснете ми какво се промени тогава и сега, че сега ги гласуваме заедно. Няма връзка това, господин Свиленски. Процедура ли е? Не е изказване. Госпожо Нинова, вие сте права. Може да сте вдигнали ръка. Но аз действително съм закрил. Ето господин Марешки, който трябва да ми помогне. Затова аз за себе си не мога да дам дума за изказване. Процедура по начин на воде не мога да дам. Господин председател,
За да си спазите партийната лоялност, моля ви, отстъпете място на господин Марешки, той да даде думата на госпожа Нинова и дебата да продължи. Благодаря ви. И дадено. Колеги, продължаваме работа. Госпожо Нинова, мога да дам думата за процедура, но ви моля да ме разберете, аз действително можем да видим след това и записа. Можете да процедирате както намерите за добре. Ще проверим записа. Аз действително в момента обявих прекратяване на дебатите, след което видях вдигнатата ви ръка. Ако е процедура, господин Жаблянов, процедура, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми народни представители, уважаеми господа вицепремиери. Господин председател, днес се правят промени в Министерски съвет и се избира нов заместник министър-председател. Не е от полза за българския парламентаризъм, за правителството и за управляващото мнозинство, позовавайки се на правилника, който вие ползвате така, както намерите за добре, да не давате думата на опозицията. Опозицията има какво да каже на управлението и мисля, че това, което ще го кажем ние, го мислят една голяма част от българските граждани. Ако вие сте решили, че с правилника на Народното събрание можете да се налагате над свободата на словото, защото това не ви е за първи път, давате лош пример на цялото българско общество, а вие не сте за това на това място. Така че прегледайте си отново записа, намерете онази буква в правилника, която ви дава разрешение да дадете думата на опозицията и ни дайте думата, за да не я вземем от друго място. Благодаря ви, господин Зоев. Колеги, запазете тишина. По начина на водене на господин Марешки. Ще ви дам думата, господин Гьоков. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми вицепремери. Уважаеми господин председател, приканвам ви да не се поддавате на натиска да нарушаваме законите в Република България. В крайна сметка, ние сме гласували този правилник. Имаше достатъчно време, няколко пъти подканихте всеки желаещ да се изкаже. Направихте закриване и след това и наистина имаше няколко вдигнати ръце от БСП. Вижте, колеги, аз не исках да вземам думата, но ще ви прочита пак. Точно срещу този двоен стандарт протестират всички български граждани. Срещу това, че когато сте управляващи да казвате, че тези, които не са регистрират, са второ дивизионен отбор, че са решили да се продължат... Чакай. Ето ни отново в студиото. Аз ще продължа нещо, което току-що се чу от Веселин Марешки. Времето, когато Пламен Орешарски беше премиер, мисля, че Михаил Миков, председател на парламента. Един от дните, в които ГЕРБ не бяха регистрирани, но бяха в залата. Те бяха преброени като пилци без тяхно желание, защото регистрирането на народния представител е акт на политическа воля. Факт. Нали? Факт. Това е част от правенето на политика. Той може да е там, но не изразява воля той за участие. Той е длъжен да бъде там. Той е длъжен да физически, не... но факт. Не се регистрира, с което дава политически знак. За да работят обаче, Михаил Миков беше се разпоредил да ги преброят квесторите. Защо припомням това? Защото това, за което говори Веселин Марешки, наистина е двоен стандарт, който проявява БСП, която в момента е в опозиция. Когато имаха мнозинство чрез златния пръст на Волен Сидоров, както беше популярно, те се държаха по точно обратния начин. Но това припомняне е важно, защото то просто илюстрира
през какви перипетии ще преминава от сега нататък политическия процес. Именно за това трябва да бъде сменена риториката от правителството и то трябва да насочи поглед към други теми. Ами ето, ние се опитваме... Трябва да бъде изпълнено със съдържание. Абсолютно, да. Защото в момента няма какво да си кривиме душата, откакто приключи Европейското председателство. Това правителство е лишено от съдържание. Да, то има прекалено много позитивни актове, но то не, първо не ги комуникира както трябва, второ не поставя основните, важните теми, към които трябва обществото да насочи своето вместо, внимание. Вместо, например, ние... По-точно вие, защото вие разбирате от финанси и бюджет, аз модерирам един такъв разговор. Вместо хората, които разбират, но са анализатори, журналисти, да подчертават колко социален и колко разгърнат като удовлетворени нужди е проекта за държавен бюджет, това би трябвало да бъде доминираща тема, застъпена чрез говорене от управляващите. И това би трябвало да бъде бюджет, основа, който вместо да се стига до конфликти в управляващата коалиция, да бъде обединяваща нишка. ГЕРБ и трите партии от Обединените патриоти трябваше да говорят позитивно за продукта, а не за проблемите си. Това е абсолютен факт и силно се надявам, след като приключи цялата тази, целият този цирк, спокойно може да го наречем цирк, защото това, което наблюдаваме в парламент, по никакъв начин, не е политика, не е правене на политика, не е важно за обикновения, за нормалния човек. Хората не ги интересува това нещо, освен да гледат цирк и да има хляб и зрелище, както се казва. Въпросът е, че това днес ще приключи, отутре живота продължава, ще имаме нов вице-премиер, който и да е той. Ето, няма как да е който и да е той, защото да, тази Мариана Николова... Въпросът е, че приоритетите на правителството би следвало да останат същите, те ще останат същите, но комуникацията трябва да бъде съвсем различна. Комуникационният подход. Да, да. Ето сега, например, нещо, което преди новините. Наистина, гласуването трябваше да бъде разделно, защото функционално и като политическа логика, това са различни гласувания. Мнозинството, което би било формирано за подкрепа на оставката на Валери Симеонов, е логично да се различава от резултат, който да бъде резултат так, за избор на нов вице-премиер. Тук съм напълно съгласен, тъй като може народните представители да одобряват оставката, но да не одобряват човека, който е предложен. Факт. Еми, това е положението. Сега отиваме отново към новините. Благодаря на Димитър Вучев. Този формат на разговор просто даде динамика, но не знам колко е бил конструктивен от гледна точка на събирането на два проблема. Да се обясни позитивния потенциал на социалния бюджет и в същото време да наблюдавате какво се случва като разрушителна стихия в Народното събрание. Новини.